10 признака и симптоми на дефицит на витамин B12. Витамин B12 е основно хранително вещество, от което тялото се нуждае за процеси като синтез на ДНК, производство на енергия и функция на централната нервна система. Въпреки че витаминът се намира в много храни, много често хората имат дефицит на B12. Това често се дължи на ограничен хранителен прием, мала абсорбция, определени медицински състояния или употреба на лекарства, намаляващи B12. Тъй като способността за усвояване на B12 от храната намалява с възрастта, дефицитът е по-често срещан при възрастните хора. Все пак това не означава, че децата и по-младите, включително тези, които са бременни и кърмят, не могат да развият дефицит на B12. Ето 10 от най-често съобщаваните симптоми, свързани с дефицит на B12. Първи симптом – това е умората. Ако имате нисък B12 или недостиг, вероятно ще се почувствате уморени. Клетките на вашето тяло се нуждаят от B12, за да функционират правилно. По-конкретно, дефицитът на B12 или фолат може да причинят мегалобластна анемия. Това състояние води до образуването на големи, необичайни и незрели червени кръвни клетки и нарушен синтез на ДНК. И когато тялото няма достатъчно здрави червени кръвни клетки, за да пренася кислород от тъканите, вероятно ще се почувствате слаби и уморени. Втори симптом – това е бледата или жълта кожа. Подобно на състоянието, наречено желязодефицитна анемия, анемията, свързана с дефицит на B12, може да направи кожата ви бледа поради липса на напълно зрели, здрави, червени кръвни клетки в тялото. Трети симптом – това е главоболието. Недостатъчността и недостигът на B12 могат да доведат до неврологични странични ефекти, включително главоболие. Всъщност главоболието е сред най-често съобщаваните симптоми, свързани с дефицит на B12, както при възрастни, така и при деца. Четвърти признак – това са депресивните симптоми. B12 е от съществено значение за правилното функциониране на централната нервна система и дефицитът на това хранително вещество може да повлияе на вашето психическо здраве. Пети симптом – това са стомашно-чревните проблеми. Дефицитът на B12 може също да причини диария, гадене, запек, подуване на корема, газове и други стомашно-чревни симптоми. Имайте предвид обаче, че много от тези симптоми са неспецифични и могат да бъдат причинени от други фактори. Шести симптом – това е затруднената концентрация и умствени увреждания. Тъй като дефицитът на B12 влияе отрицателно върху централната нервна система, хората с ниски или дефицит на B12 може да се почувстват замаяни и да изпитват трудности при концентрирането и изпълняването на задачи. Седми симптом – това са мускулните крампи и мускулната слабост. Осми симптом – това е нарушената координация. Човек с дефицит на B12 може да има затруднения при ходене и балансиране. Девети симптом – това е еректилната дисфункция. Мъжете с дефицит на B12 може да изпитват еректилна дисфункция в резултат на повишени нива на хомоцистеин в тялото. И десети симптом – това е смущение в зрението. Дефицитът на B12 може да причини нарушение в зрението, вероятно поради увреждане на зрителния нерв.